Здравейте! Днес ще направим свинско с зеле. В случая имам една зелка, която си я нарязах, посолих и бях оставила 15 минути малко да се изцеди, намачквате я. И около 1 кг свинско месо. В зелена фурна ще бъде, но предварително в една тиганче съм сложила олио малко да се нагорещи. И сега ще сложа зелето. Ще добавя ето така. Сложила съм сол. Ще добавя червен пипер. Може би още много малко сол или не. Ще пробвам на вкус. Ще оставя зелето да умекне малко. То ще се смали. И ще добавя малко доматено пюре. Така горе-долу около 15-20 минути го оставам в тиканчето. Става по-меко, ароматно с доматеното пюре. Доматеното пюре слагам около 2-3 супени лъжичи, но ще ви покажа. Ето така. Сега ще го захлупя и ще оставя около 5 минути, след което ще разбъркам. На дъното може да сложите съвсем малко вода, за да не загори. Аз всъщност го направих, нали? Или забравих? Да, сложих малко вода. И след 5 минути ще го разбъркам, то ще помекне, ще се смали. И ще ви покажа, слагам доматено пюре и след това ще ви покажа как се слага. Много бързо се прави зелена фурна, става много вкусно, без кой знае какви екстри и е добре за вечеря, за обяд, за абсолютно всичко. Така, ето го вкусеното свинско месо, което сложих. Зелето вече е готово. Ще го пребавя. Ще го изсипа в тавичката. Ето така. Сега ще разбъркам. Видите колко хубаво уха е. Добавих малко доматено пюре, но това не му пречи да сложа още много малко. Ето така. Месото съм го вкусила. Червен пипер, черен пипер, класическите обикновени подправки. Може да сложите малко чубрица. А всъщност каквито вие подправки си избирате и каквито вие харесвате. Така. Сега в краищата, където беше зелето, правих, сложих малко вода. В 4-те краища ще сложа. Хоп. Не много. Ето така тук. Готово. Сложих вода. И сега ще го завия с олио. Слагам в фурната за 40-45 минути. Е готово. Ще ви покажа крайния резултат. Става много вкусно, много бързо и е препоръчително. Ако ви харесват видеята, моля, абонирайте се, ударете един палец нагоре. Не са професионални видеа, това са видеа, които директно качвам в телефона, без обработка, без абсолютно нищо. Показвам бързи храни, които готвя в ежедневието си за моето семейство. Не съм професионалист, но се надявам да подобря качеството.